Аз съм Еда, на 25 години. Преди около 7 месеца се подложих на операция за стомашна резекция, така наречената тубуларна гастректомия. Запознах се с доктор Осман и съм изключително доволна от него. Мога да кажа, че животът ми се промени напълно. Благодарение на него постигнах много неща, които преди това ми се струваха недостижими. Започнах това пътуване с тегло от 130 кг. Днес продължавам напред с 75 кг. Свалих общо 55 кг. При първоначалната ни оценка изчислихме индекс на телесна маса ИТМ от 41,5, което съответства на трето ниво на затлъстяване. Еда беше консултирана от нашите специалисти по психиатрия, ендокринология, белодробни заболявания и анестезиология. След всички тези медицински прегледи, стигнахме до заключението, че Еда е подходяща за хирургично лечение на затлъстяване и може да постигне значителна загуба на тегло чрез бариатрична хирургия. Изключително съм доволна. Животът ми се промени напълно. Да мога спокойно да се качвам и слизам по стълбите е невероятно щастие. Да вляза в магазин и да си купя нещо, без дори да го пробвам, това е радост, която не съм познавала преди. Преди операцията ми беше трудно да работя. Трудно ми беше да излизам навън. Спомням си как понякога мислех с часове дали изобщо да отида някъде. Не исках да излизам. Не ставах от леглото. Спях с дни, но не можех да си почина. Това ми създаваше вътрешно напрежение. Фактът, че не можех да облека това, което искам, ме правеше нещастна. Но сега всичко това е зад гърба ми. Светът ми се промени. Това беше най-доброто решение в живота ми. Истинска повратна точка. Препоръчахме лапароскопска операция за стомашна резекция, ТУНАР-ИКЮ, тубуларна гастректомия. Пациентът беше приет за хирургично лечение. След необходимите предварителни подготовки, извършихме операцията успешно и без усложнения. На третия ден пациентът беше изписан в добро здравословно състояние. Дори след операцията можех да ходя спокойно. Ядки, плодове. Никога не съм си казвала, да можех да хапна това. От всичко съм яла по-малко и въпреки това отслабнах. Никога не съм мислила постоянно за храна или за някакъв десерт. Главата ми беше свободна, необсебена от мисли за ядене. Това ми даде спокойствие и контрол. След операцията проследихме състоянието на пациента в рамките на първата седмица, както и на първия, третия и шестия месец. Извършихме всички необходими медицински оценки. На 8-я месец установихме, че пациентът е свалил 50 кг. Загубата на тегло продължава по здравословен и контролиран начин. Пациентът е изключително доволен от постигнатите резултати и от новото си състояние. Хората около мен казват, Еда, това ти ли си? Особено тези, които не са ме виждали от месеци, а тези, които никога не са ме виждали, питат не как отслабна, как го направи. И аз винаги отговарям, разбира се, болница Медипол и доктор Осман. Единственото ми ако след операцията е, ако само го бях направила по-рано. Нямам други съжаления. Шевовете падат сами, а след 6-я месец не остава никаква следа. Всичко е както трябва. На болницата и на доктор Осман благодаря от сърце, винаги, за всичко. Lumina Health, вашият доверен партньор в постигането на мечтаната цел. Свържете се с нас още днес.